Здравейте от обекта към рубриката Чуй-чуй. Да имаше едни разбирачи, вика с замазка сме били направили подразяването. Чист бетон. Вижте. Така, наредили сме вече столиците, средните столици, билната е готова. И ще слагаме битумна подложка под гредите. Виждате, няма грам никъде да се подлага. Просвет няма. Просвет няма, вижте. Идеална хоризонтала. В момента нивела не е пред мене, но ще видя другия път да ви покажа където и да го сложа. Перфектна хоризонтала. Ето вижте тук под поясите столици с сглобка са направени. Перфектно изпънати, анкерирани през 60 см. Ето виждате. Така средните столици също са, значи поясните столици са от сечение 100 на 100, средните също са от 100 на 100, като тук ще имаме паянти, за да заздравим конструкцията. Не че има толкова нужда, но все пак да се подсигурим. Ребрата ще бъдат със сечение 50 на 200. Ето вижте на попчетата на средната столица. Анкерираме, отдолу слагаме битумна подложка. Също ето пояса. Всичко анкерирано, изпънато. Там в края, в този край и другия край има едни столици, които излизат за терасата, която също ще влезе в равнината на покрива, но те ще са с различно сечение. Там ще има един поп и там още един поп. Два попа ще има. И затова тук оставяме, за да може да анкерираме основно тук, а там да стъпи върху попа. От една страна по същия начин. Сега интересно. Също тук имаме билото. То е късо било, значи покрив е четирискатен с 22 градуса всички скатове, но едната страна е по-дълга от другата и тук е така колко за кеф, както винаги даваме от сърце. Нещо на нашите клиенти, един детайл, както виждате. Тук сме ги събрали. Виждате каква хубава глобка имаме тук. Един хикс, за да мога да ги изравниме. Виждате ли? Ето го. Така, днес в рамките на един ден сме декофрирали. Положихме битумната мембрана, която е газопламъчно. Къде е залепила, къде не е толкова важно. Анкерните болтове, които слагаме, правиме легла за гайката и за шайбата. И те не хващат на нашия подложен слой, който е изравнителния, а хващат в стария. Защото пресният разтвор е на 2 дена и още натам в това време не е добил якост, която да може да поеме анкерния болт. Затова ползваме по-големи анкери 12 на 240, за да може да влезем в стария бетон. Така анкерирането става много сериозно. И така ще ги държим в течение и до нови срещи. Тези с фибите им пожелавам успех, ако могат да дойдат да махнат тези анкери и тия гради. С една фиба трудно мога да изпълните така равно.
поясите столици, въпреки че едно време и аз съм ги ползвам, но аз съм прекалено педантичен и съм ги изпълвал, но за друг не мога да гарантирам. Айде, ето един поглед са от по-далече. Ето какво представлява всичко. Айде, до нови срещи!